Защото нашето израстване и разширение в бизнеса, в живота, в нова идентичност и в по-добрата ни версия носи интензитет. По-дълбоко усещане, по-голяма отговорност, повече видимост, по-голямо влияние, въздействие и обхват, за които са необходими нови нива на енергия, вътрешно разширение на капацитета, ресурсите и потенциала ни и една различна перспектива. И без вътрешна енергийна стабилност и кохерентност, разширението не се усеща като разгръщане и растеж. Усеща се като претоварване, безсъние, фрагментация, тежест, тревожност и най-различни форми на физически, емоционален, ментален, енергиен и душевен дискомфорт. Не защото нещо вътре в теб не е наред, а защото вътрешната ти архитектура, структура и стабилност, която държи това разширение с елегантност и лекота, все още се изгражда, все още финно се настройва и усъвършенства. Твоето тяло като система и технология на всички нива, физическо, емоционално, интелектуално, енергийно и духовно ниво, не се проваля, то се разширява първо на енергийно ниво в пространството, за да може после да интегрира и въплати разширението и трансформацията в физическото тяло. И разбира се нуждае от насока, структура и енергийно майсторство, което да съответства на нивото, към което достигаш и към което се стремиш осъзнато.